С кои зодии рака създава семейство, реших да направя, тъй като рак е най-семейно ориентираният в зодиака. Роден с вътрешната потребност да създаде дом и да отгледа децата си. Въпреки силната си чувствителност и уязвимост, рака е способен да брани и защитава своята свещена територия – семейството. В първия клип анализирах отношенията му с Риби, Везни, Дева и Стрелец. В този клип ще включа Скорпиона, Козирог и Телеца. Връзката между Рак и Скорпион е толкова често срещана, колкото тази между Рак и Риби. Водните знаци много обичат да се събират помежду си, притежавайки качествата и недостатъците, които да допълнят взаимно. Съюза между Рак и Скорпион е капсулирана за околните. Те се чувстват спокойно в своята защитена среда. И на двата знака е присъщо да скриват чувствата си. Но един за друг те са отворена книга. И двата знака отдават огромно значение на лоялността, верността в една връзка. Имат еднаква потребност от уверението, че са обичани и идентично отношение към парите. Нито Рак, нито Скорпион могат да забравят или простят обида и предателство. В техния свят един към друг има силно чувство на споделено доверие и сигурност. По тази причина и само един към друг си дават прошка, дори пътищата им да се разделят. В тази връзка е добре да внимават с тайните, които са склонни да пазят за себе си. Това ще им навлече неприятности. Когато жената е Рак, а мъжът Скорпион, връзката работи в по-голяма степен хармонично, тъй като нежният и майчин знак приляга най-добре на жената. В тези отношения децата имат специално значение. Когато се съберат Рак и Козирог, в тяхната връзка има нещо непоклатимо и достолепно. Изглеждат като двойка, способна да издържи всички несгоди в живота и да излезнат победители. Хората отстрани виждат съюз, който държи на репутацията си, ориентиране към семейството и кариерата. Личният им свят е неприкосновена територия. Те доста си приличат по дълбочината на чувствата и привързаността към родословното потекло. Обичат да ръководят и за да предотвратят сблъсъци помежду си, е добре да си разпределят лидерството поравно. Всичките им противоречия могат да се разрешат с разбиране, емпатия един към друг. Те са взаимно допълващи се половинки на едно цяло. Рак и Телец реших да включа като комбинация, тъй като страшно много си приличат. Това, което веднага ще разберете, че ги свързва, са парите. Както за Рака, така и за Телеца парите са злато. Те не са разточителни, освен ако не става въпрос за храна, деца или дом. И двата знака имат огромно сходство по това, че държат на семейството си, способни са да изтърпят много. Ако единият си тръгне, това значи, че има сериозни причини да го направи в продължение на години.